обичате да прекарвате вечерите с приятели на кино. Следите кои са най-новите филмови заглавия и кога ще бъдат премиерите им. Искате да знаете всичко за любимите си звезди. Има филми, които сте гледали по 10 пъти и все още не са ви омръзнали. С други думи, вие сте запален киноман. Но дори само едно от тези твърдения да е вярно за вас, със сигурност ще искате да имате бърз и лесен достъп до подробна информация за света на киното. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния F1, а аз съм Крис Захария. Днес ще ви покажем няколко безплатни мобилни приложения, които всеки киноман трябва да има. Къде можем да намерим информация за всичко, което ни интересува? Ако може да е събрано на едно място, да е лесно организирано, да е достъпно, това са базите данни, разбира се. Най-голямата филмова база, както може би всеки свързан по някакъв начин с киното любител или някой, когато му се е наложил да търси нещо за даден филм, това е IMDb, Internet Movie Database, позната с сайта, който повече от, може би, 15 години съществува и, разбира се, с мобилното приложение, което много по-лесно и много по-бързо на мобилния телефон ни предоставя цялата тази възможност да видим всичко, което има свързано с даден филм или предстоящ такъв. Буквално каквото ти потрябва, това можеш да намериш. От имена на хора в състава, режисьор, сценарист, актьорите, така нататък, какви награди има, какви номинации, абсолютна информация, тривия, цитати, буквално всичко. Алтернативни методи абсолютно много има, нали, по начин, по който да си доставиш информацията до, нали, до любителите. Най-различни фенски приложения има, които, нали, варират като имена от пуканки до невероятни филми, до очаквайте по-късно, movie stars и какво ли още не. Всички тези неща горе-долу черпят от един и същи интернет ресурс информацията и я предлагат, нали, по, така да речем, различен дизайн със своето приложение. Но IMDb е, може би, стожера в тази сфера. Друго приложение, което може да използвате като филмова база данни, е Popcorn или Пуканки. Може да проверите кои филми в момента са по кината, кои телевизионни сериали се излъчват в същия ден, предстоящи премиери, информация за филми и актьори и оценка за тях. В онлайн пространството по-добрия вариант за това да провериш дадена оценка или дадено качество на един филм е, примерно, Rotten Tomatoes. Имаш и Metacritic, разбира се, но те сами по себе си нямат мобилни приложения, поне аз не можах да намеря нито едно такова. Но пък има фенски такива, които са използват съответно техните фидове, които сайтовете предлагат и могат да ги имплементират в приложението, където се виждат съответно рейтингите на дадени филми според един или друг сайт. Ревютата дори. Започнеш ли да следваш едно такова приложение, получаваш информация за премиери, предпремиери, разбира се, трейлери, тизъри, всичко. Нали, източника е един. Пак зависи от това дали човек ще избере приложението или ще избере някакъв уебсайт или мобилна версия на този сайт. Информира се по един и същи начин. Същото важи и за операция кино, които денонощно се грижат да апдейтват информацията. Те съответно имат любими източници или източници, на които се доверяват, като скорост на добавяне на информация, като качество на информацията и съответно я препредават, разбира се, чрез своето мнение към българската аудитория. Запалените киномани обикновено искат първи да научат кои са най-новите филми, както и да бъдат на първата прожекция. Премиерите рядко са едновременно в целия свят. Това зависи от вида на филма и публиката, към която е насочен. Но любителите на киното и статистиките бързат да видят как са минали премиерите и какво показва бокс офисът. Както знаете, в това понятие се включват приходите, които един филм събира, като едни от най-важните показатели са приходите в първите 3 дни, от първата седмица и какъв е броят на посетителите за тези периоди. Резултатите от бокс офиса пак съществуват няколко добри уебсайта, в които много бързо и акуратно представят тази информация. Например, сещам се за Box Office Mojo, които ти предоставят също възможността, ако разработваш едно мобилно приложение или искаш по някакъв начин да вкараш тази информация в него, да почерпиш информация от тях и дали ще е графичен вид, дали ще са като таблици, всичко това е достъпно като информация. Препубликува се нон-стоп и е интересен такъв измерител на цялото това нещо, защото все пак гледаме някакви филми, които разбиват от към бюджет, 250 000, половин милион, всякакви такива има. В следващия момент е любопитно да видим дали и по какъв начин и откъде по-точно глобално ще си възвърнат приходите. Това би било интересно.
Освен за намиране на информация и филмови бази данни, ако и вие си падате киноман, много полезно ще бъде да знаете няколко безплатни приложения, с които може да гледате филми на телефона си. Ако потърсите такива в някоя търсачка, ще ви излязат много на брой. Опитах няколко от тях, но се оказа, че не всички работят в България. Или не могат да се свалят от магазините за приложения, или след като се свалят, не тръгват на телефона. Защо ли е така? Примерно приложения, които се разработват в Съединените щати, умишлено ги правят така. Те си ги лимитират, това явно някакво вътрешно чувство, лимитират го за своя пазар едва ли не, за своята аудитория и само си в границите на щатите. Има, разбира се, начини, по които може да се заобиколи тази преграда. Сваля се там и се гледат, нали, тези филми. По същия начин, който и популярните платени мрежи разделят каталога си на едни потребители, примерно щатски, и на други, като европейските. И по друг начин се случва това разпространението. Може да е свързано с права, може да е свързано чисто с ние го имаме, вие няма да го имате, или поне ще го имате след 6 месеца, когато няма да е толкова актуално. Въпреки това, има и немалко приложения, където спокойно може да гледате филми. Как са организирани тези платформи и удобно ли е търсенето в тях? Зависи колко са се постарали създателите на приложенията. Има от хаотични до такива, буквално не знаеш къде трябва да цъкнеш, дори няма лупичка, да не откъде трябва да започнеш за един сърч, до такива, които са наистина добре организирани, с възможност да си създаваш като плейлисти, фейворитс по някакъв начин. И разбира се, оттам насетне с търсене и научкване дали нещо го има, тъй като не е безкрайно, не е абсолютно пълен каталога, на каквото попаднеш, ако все пак ти задържи интереса, докато пътуваш, може би, защото все пак си на мобилно устройство. Едно от безплатните Android приложения за гледане на филми онлайн е Movies Online for Free. В него има възможност за търсене, а още на началния екран филмите са разделени по жанрове. Най-отгоре ще видите последно качените, а по-надолу има секции за комедии, екшън, семейни филми, хорър, фентази и научна фантастика, романтични, детски, музикални и така нататък. Имате възможност да отбелязвате любими филми, към които после да се връщате. Приложението не сваля филмите на устройството ви и затова могат да се гледат само онлайн. Друго подобно приложение, което може да използвате, се нарича «Гледате филми онлайн» и се изписва точно както го чувате на кирилица. То търси филми, които са напълно легално и безплатно в публичното пространство. Може да се гледат без регистрация и без изтегляне. Ако сте от киноманите, които обичат историята на киното, тогава вашата страст сигурно са старите филми още от зората на седмото изкуство. Има вариант и вие да гледате любимите си неми или черно-бели филми на телефона. Например, през приложението Old Movies. Това приложение ми изненада по същия начин, както работят и другите безплатни приложения за гледане на филми. Те са използват платформи като YouTube, може и Vimeo да ползват, и други, където се помещават такива филми. Но пък каталога на въпросното приложение предлага доста интересни заглавия, буквално преди 100 години, или дай да са 190 години, вътре има какво да се намери и се гледа целият филм, което е доста прилично. Там дори няма нужда да държим на качество, защото в момента всичко е с невероятни, фантастични ефекти, какво ли още не. Тогава се залага повече на фабула, ако щеш да видиш самия филм, за какво става въпрос, актьорите и така нататък. Тоест полезно от интересна, от гледна точка на история на киното. Малко неприятно при всички тези безплатни приложения е, че постоянно се отварят реклами. Но да кажем, че това е нещо, което ще преглътнем. Като недостатък може да се приеме и това, че филмите трябва да се гледат с оригиналния им език, освен ако някой специално не е качил български субтитри на видеото. Но ако обичате български филми, вие също може да се възползвате от удобството да ги гледате през мобилни устройства. Приятно останах изненадан и с българско приложение за кино Bulgarian Cinema, което се разработва с любезно съдействие на киностудио Време и, разбира се, с подкрепата на Министерството на културата. В това приложение, което е доста добре направено, имаш възможност да намериш най-близкото кино, нали, спрямо локацията ти, да видиш какви филми има там, да се информираш за премиери и какво ли още не. Плюс възможността да гледаш български филми, да гледаш интервюта, свързани с тях, трейлери, любопитна информация, дори документални филми, късометражни филми. Има доста така богат асортимент от неща, които могат да се гледат, най-общо казано. И е хубаво, че се разработва, поддържа се и е напълно безплатно. По
този начин може да видим какво е представлявало българското кино преди години, докъде е стигнало сега. Нали, може да го направим, разбира се, в кино, нали, на кино, ако отидем и гледаме съответно премиерите, но по този начин може да се информираме дали нещо, дадено нещо е готино, дали си струва, дали бихме инвестирали време и пари. И този awareness, ако мога така да го кажа, е полезен за развитието на българското кино. Полезно е с това, че можеш наистина да видиш всички кина, които са ти най-близко. Това е най-полезното. Случайно, ако си попаднал в друг град в България, където не са ти толкова познати моловете или пък малките кина, къде се намират, това е доста полезно. До сега говорихме предимно за приложения за Android, но има приложение и за киноманите с iPhone. То също е българско и се нарича Покината. Покината всъщност е много добър пример за добре структурирано приложение, в което можеш бързо и лесно да видиш наистина какво е новото по кината и всъщност какво можеш да гледаш. Показва ти списък от най-популярните, най-хитовите заглавия. Избираш си съответно заглавието, което най-много ти привлечи, виждаш всички кина, които и съответно и прожекциите ни по часово. Това беше за днес от нас, скъпи киномани. Не успях да изгледам всички премиери през почивните дни, затова бързам да наваксам и днес с някои от новите филми. Ако и вие откриете полезни и интересни безплатни приложения, споделете ги с нас на страницата ни във Facebook. А премиерата на следващия брой на предаването за дигитална култура на Тесния в 1 е утре, точно в 17.15 по БНТ2. След това може да го гледате съвсем безплатно, неограничено на сайта на БНТ. До нови срещи!